ноги да се дуалира. Изолира да се дуалира. Стоп. Това не е честно. Ама ти в двата случая си умрял. Айде, пеперутки. Нема стане. Шест пачки. Никакъв шанс. 7. Никакъв шанс. Най-много 2. 2 така. Някой да иска парички? Някой парички да иска? Искаш? Да. Ела. Добре съм го скрил. Няма си имам представа. Колко искаш? Внимавай! Имам 4. Имам 4. Кажи колко искаш. Колко ще задоволят? Не знам. Това най-скъпо колко престиж ще струва, колко даваш. Ако искаш първо ще го дам, ти после престиж колко пари ми дадеш. Здраво, Фет! Ти си шеф. Да. Обикни на... Ще ти дам 3. Ще ти дам 3. Благодаря. Добре, айде, те щом заслужава да ме убие, за да съм докарал най-хубавото нещо. Какво значи сега? Моля? Това какво значи? Не бе, взимай си парите, аз те убих. Ох. А чакай, тук можеш нещо да ти предложи. Не, отивам си. Отивам на вратата. Ай, пари, колко разбереш? Държа вратата. Ти си тия краставици, бе. Дай колко? 6, 7 краставици, дай 5 пачки. Не ми ги смятай на бройка. Еми как? Държа в коридора тогава. Не, какво да ги смятам, на кило? Колко? 2 максимум да ти дам. 3? Не, 2. 3 към 7, по-се приема. Дай още една пачка. Не, за бирата дадох 3. За бирата дадох 3 пачки, да мога да... 7 краставици за 2 пачки. Решавай. Дай. Спална ти къде? Там. Парите и дам краставиците, нали ме гръмиш? Така, дай ми са краставиците. Не, бе! Убит! Нали трябва да си ги занесеш на спална, бе? Какво ги правят тия пари после? Не. Аре? Не. Добре, айде. Сол! Май да мини.
Ето ти две за домаките. Добра сделка. Мали. Ох, там биричка после. Стига с тия хлябове, дайте ми щипката, бе. Нямаме щипка, ще я намерим. Скрил си едно. Какво ти дам за този хляб? Аз имам вече. Една мога ти дам. Айде една, съгласен съм, давай една. Я ми дай краставиците, бе. Я ми дай краставиците, бе. Не го крадем. Нямам, не съм взимал. Крадец. Нали мога крадем? Можеш, ама. Улото е скъпо, да я, ще ти дам 3. Улото е скъпо. Улото е скъпо. Не, тия хлябове вече не. Има много. Лука е добре. Поне трички ще дам за лука. Не, трички. Нямам в мене обаче, нямам в мене, не се мъчи. Не се мъчи, нямам в мене. Нямам пари в мене, не съм си взел пари. Не мога да спално и да... За лука трички давам. 300 лева за лук. Който ми донесе щипката, ще го кажа и на другите. Докато ми я носи, е безсмъртен. Аз ако ти кажа къде вие ще идете, ще я вземете. Първо ще го кажа и на другите, и тогава ще го кажа, нали, къде е. Щом не са пазари, ще ти едно. Отивам за щипката и който срещна по пътя го убивам. Убити. Ти си син? Да. Аз се умрех така или иначе, не мога да стана по-добре.